Татко, бабата стана. Остига да поваля още малко. Да го разбъркам. Разбърках те. А това другото нещо как се казва? Това се казва ушав, тати. А него да го разбъркам ли? Разбърках. Чакай, бе, не става лъжица. Не. Защо не стане? И защото така. Защото едното е солено, другото е сладко. А питката станала ли? И проверя. Само не ме да не се изгориш. Не е станала. Как да не е станало, като е готова, бе, човек? Сега ти ще ядеш изгорела питка. А защо не се смесва сладко и солено? Защото като се смеса става буламач. А какво е буламач? Когато се смеса сладко и солено. Ама нали в кое? Като ядеш първо боба, после ушавата и се смесват в корема. Кажи де! Та. Ти можеш ли да плашиш да се смееш едновременно, а? Да, мога. Да, бе. Можеш друг път. А как така, като с мама си говорим, хем плаче, хем се смее? Оставя майките. Майките са така. Кога ще се обадим на мама? След малко тя сега е на работа в пицарията. И как така е на работа, като е вечер? Така. Вечер е тук в Америка, не е. Виж колко часа. Не знам. Как не знаеш, бе? Върни 7 часа назад. Значи там колко е? 12:30. Майка ти е на работа до 5. След това час и половина, докато се прибере до вкъщи най-рано 7. Значи тук колко ще е тогава? 8:30. Как? Абе. Май, ти хич не мислиш. Не, мисля. Ма не мислиш. Зарично не го използваш този мозък. Държи се като някой тъпунгер. Не съм тъпънгър. Ти си тъпънгър. Добре. И аз съм тъпунгер. Айде да не се караме сега. Значи, когато тук е 7:30, в Ню Йорк е 12:30, разбрали? Разбрах. Не съм никакъв тъпънгър. Не си, бе. Майка ти е тъпунгер. Ай, Христо, не се сърди. Дай да не се караме. Дядо Коледа сега гледа през прозорците, там където се карат, не влиза. Той кога ще дойде? Когато заспиш. Когато заспят децата, дядо Коледа се промъква тихичко. Оставя подаръците по тълхата и след това хуква нататък. А той какво ще ни донесе? Не знам. Ти какво си поръча? Количка с дистанционна, обаче вече не иска. Що? Какво искаш? Телефон да си говоря с мама.
Ти знаеш ли, че в детската градина и Кирчо има телефон, и Боби, и Мариана? Да, Коледа, не магиосник. Какво си поръчал, това ще ти донесе. А не мога да ти кази сменеш желание. Кажеш или телефон, или количка. Той в последния момент откъде да ти го вземе този телефон? Пък и ние нямаме елха. Ти ще кажеш. Това какво е, бе, бастун? Това не е никаква елха. Ма на тебе май се доспа и се размръка. Аре да се яме даде. Да. Служи питката. Чакай. Не почва още. Нека кажем една молитва. Отче наш, който си на небесата. Отче наш, който си на небесата. Да се свети Твоето име. Да се свети Твоето име. Да дойде Твоето царство. Да дойде Твоето царство. Да бъде Твоята воля. Да бъде Твоята воля. Както на небето, тъй и на земята. Както на небето, тъй и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес. Насъщния хляб дай ни днес. И прости ни дълговете, И прости дълговете ни. както ние прощаваме на длъжниците си. Както ние прощаваме на длъжниците си. Айде. Може да започваш. Но виж каква хубава питка сме си направили. Искаш ли малко винце? Да? Добре. На здраве, Христо. Здраве, тате. Тате? А какво е това, отче наш? Отец е баща. Значи татко наш. А кой е този татко наш? Това е Бог Отец, таткото на нашия Господ Исус Христос. Тате? А мога ли да ям едновременно Боби и Ошева? Можеш, тате. Можеш.